Какво загуби България, като се отказа от българския лев? Загуби суверенитета си. Загубихме независимостта си. България е превърната в колония и ние се превръщаме в, на практика, роби. А има ли път назад? Път назад в Брюксел и Еврокомисията работят идиоти, които не разбират какво се случва. Те са клоуни. Ако те признаят това, което ние говорим, те трябва да си отидат от властта. А на тях ужасно не им се иска. Народното събрание е една бутафорна институция. Има един аршин за господарите от Брюксел, има съвсем друг аршин за аргатите тук в периферията и в частност в България. Какво лошо има Европа да се федерализира? Промените започнаха с ония скудоумен лозунг 45 години стигат. Какво стига? Развитие на България и на българската индустрия ли? Цената на 70 милиарда евро дълг. Европа вече не е международен фактор. Европа е плячка и в момента всеки, който може, най-вече Америка, къса и взима от нея. Какво бихте посъветвали нас, младите? Към вас, младите, Здравейте, аз съм Петко Булкин. Вие сте с подкаста Гласът на улицата. Днес имам честта да посрещна нашия гост Виктор Папазов, създател на Българската фондова борса. Здравейте и благодаря, че приехте поканата. Добре, здравейте. Виждаме, че обстановката в страната, особено в икономически план, никак не е цветуща. Това всеки българин го усеща по джоба си, въпреки че по телевизията всеки ден ни натрапват колко просперираща е държавата, как всичко е наред, как ние вече сме в клуба на богатите и така нататък. Вие на какво мнение сте като икономист, в правилна посока ли се развива страната? Аз не съм сигурен първо, че се развиваме. Това, което със сигурност се развива и то с ускорени темпове, е единствено външния дълг на България, който е почти 70 милиарда евро. Иначе, да, мнозина бъркат илюзорното благоденствие, което се създава с теглянето на кредити, с истинско развитие. Самата концепция за тегляне на кредити нещо лошо ли е? Тъй като ако теглиш кредити, го инвестираш в производство, в нещо, което е градивно, това може да... Разбира се, че не е. Зависи как се използва кредита, но това, което виждаме, е, че се теглят кредити просто за да се покриват текущи разходи. Към днешна дата излезе информация, че правителството, още нямаме бюджет, но вече е поискало от парламента одобрение на нов 3 милиарда и 800 милиона евро дълг. Ние с ускорени темпове се забиваме в дългова криза. Правилно отбелязахте, че кредит, който е използван за изграждане на някаква производствена мощност, която би донесла бъдещи приходи, е нещо добро. Въпросът е дали някой ще ни позволи дори и да изтеглим такива кредити и да ги усвоим. Защото аз продължавам да твърда, че България е превърната в колония и е подложена на колониален грабеж. Не случайно, целенасочено бяха унищожени всички сектори на икономиката ни, които биха произвеждали продукция с висока принадена стойност. Също така целенасочено се унищожава енергетиката ни и
За последните 35 години затворихме 4 блока на АЕЦ Козлодуй. Айде да кажем, първите два може да се спори дали са били технически съвършени и може би от гледна точка на сигурност може да се спори дали е трябвало или не да бъдат затворени. Трети и четвърти блок със сигурност бяха образцови от гледна точка на сигурност. Какво правим сега? Съдим перки и фотоволтаици, и то на плодородна земя, което е безумие. Умишлено, целенасочено беше разрушено, ликвидирано селското ни стопанство, и то в частта производство на плодове, зеленчуци, там където има повече стойност, оставиха ни като суровинен придатък да произвеждаме зърно. Всъщност, вие споменахте, Второкачествено, нискокачествена пшеница, царевица и слънчоглед. Това е, което ни се дава. Всъщност, вие споменахте, че България е превърната в колония. Да. По това отношение забелязва ли се някакво развитие, откакто прогресивна България е на вас, въпреки че са минали само 2 месеца? Или те просто продължават стари практики, които са... Аз не виждам някаква особена разлика, освен публичните изяви, но на думи прогресивна България, тази нова политическа формация, твърди, че ще се бори с олигархичния модел. Същевременно виждаме, че те не посмяха да посегнат на автоматичното увеличение на пенсиите, на заплащането на военните, на полицията и на държавната администрация, но естествено пропагандно-популистки обясниха как ще ли да посегнат на субсидиите на партиите. И на майчинството, което не е популистко. В края на краищата парите, които партиите взимат като субсидия, общо като цяло са в рамките, ако не се лъжа, на 17-20 милиона. Докато, примерно, онази формула, която се прие преди 2 години за автоматичното увеличение на заплатите в полицията, там говорим за десетки, дори за стотици милиони годишно. Тоест, ние на брашното сме евтини, на триците сме скъпи. Да не говорим за някои кадрови назначения. Излезе информация пак вчера, че, как се казваше, този министър Христов ли се на енергетиката, който подписа очевидно неизгодния договор с Боташ, е назначен на една сладка длъжност в в консолидационната компания. Тоест, хранените хора ние ги слагаме на добри длъжности, където да получават заплати от държавата. Има сериозно разминаване между думи и дела. Това е, което виждам за момент. Дано пък бъркам. Както за съжаление винаги е било в България, поне за последните 35-6 години, всъщност една от основните реформи, с която се зае правителството на Радев, беше точно това ограничението на свързаността в заплатите в държавния сектор. Това, което вие казвате, всъщност на практика развенчава мита, че се извършва такава реформа. И за сега поне аз не я виждам. Може и да я проведат.
Подобна реформа и такава реформа задължително ще се проведе някъде в бъдещето, защото ние не може да трупаме повече дълг. На всичкото отгоре миналата седмица при посещението на господин Радев и при срещата му с председателката на Европейската комисия, излезе информация, че Европейската комисия възнамерява да започне процедура по свръхдефицит на българския бюджет. И говорим за бюджета 2025, защото бюджет 2026 няма. Което означава, че бюрократите в Брюксел са тежко лицемерни и използват мошеннически практики спрямо такива страни като България. Защото миналата година, лятото, излезаха с конвергентен доклад, в който пише, че всичко е наред. На 1 януари ни приветстваха в еврозоната и сега не са минали още 3-4 месеца и излиза, че България е свръхзадлъжняла и че миналата година, а то и по данни на Евростат, ние сме влезли в еврозоната с фалшифицирани данни. Което и да каже, че или в Брюксел и Еврокомисията работят идиоти, които не разбират какво се случва, или те умишлено, злоумишлено бих казал, са ни набутали в капана еврозона, защото знаят, че от този капан няма излизане, само и само да ни надянат един финансов хомот, това са едни невидими финансови вериги, с които те ще ни държат в обозримо бъдеще, много здраво и нито едно българско правителство от тук нататъка няма да може да си позволи да води икономическа политика в полза на България и на българския народ. За зрителите, които са малко по-незапознати, може ли с няколко изречения да обясните всъщност какво загуби България, като се отказа от българския лев? Загуби суверенитета си, загуби независимостта си. От тук нататък всички решения в България подлежат на одобрение, на съгласуване и одобрение с Европейската комисия и с Европейската централна банка. Ние се превръщаме в, малко грубо може би ще прозвучи, но на практика роби. Добре, какво означава това? И означава, че ето, то започна вече. Откриването на процедура за свръхдефицит означава, че страната, бидейки поставена под наблюдение, всички тези, които биха си купили на международния пазар български дълг, ще имат едно на ум, което автоматично повишава цената, т.е. лихвите, които ние ще трябва да плащаме по кредитите, които получаваме отвън. Увеличаването на кредитите означава увеличаване на разноските, което означава пряко, че ние трябва да плащаме повече, т.е. за нас остава по-малко и ние ще ставаме все по-бедни. На всичкото отгоре тия кредити, както вече отбелязахме, не отиват за производствено потребление, а отиват за покриване на текущи нужди. За увеличени заплати на армия, полиция, държавна администрация раздута, хиляди, айде да не са хиляди, но са десетки, а може би вече и стотици някакви държавни структури и агенции, които живеят много добре на гърба на бюджета. Тъй, че една част от хората ще живеят за сега добре, за сметка на тия кредити. България и обикновения българин ще стават все по-бедни. Ако трябва да преведем на битов език това, което казахте, се едно да изтегля кредит, за да си купа нова кола или нова рокля.
Нещо, Да, което... каквото и да е, или за да се награните днеска, просто защото нямате пари. Проблемът с кредитите за потребление е следния. А, Кредита е един начин бъдещето потребление да го пренесеш днеска. Нещо като машина на времето. Вие сте млади, когато аз бях млад, нещата седяха последния начин. Работиш, пестиш, лишаваш се днеска, пестиш, когато събереш пари, отиваш и си купуваш. Дали ще е рокля, дали ще са обувки, дали ще е нещо друго, но така работеше икономиката. Даже сега наречената ДСК банк, всъщност ДСК означаваше Държавна спестовна каса. Тоест, хората спестяваха, за да си купат. Сега концепцията да спестиш, за да си купиш нещо, не съществува. Сега има ипотечни кредити, лизинги, какво ли не, кредити за потребление. Но това означава, че бъдещото потребление, когато го пренесеш днес и го изконсумираш, лишенията и ограниченията ги пренасяш в бъдещето. Тоест, охолният живот, който и мнозина живеят днес на базата на ипотечни кредити или лизинг, те се обричат на лишения в бъдещето. Защото мнозина смятат и теглят подобни кредити с илюзията, че живота им ще върви все напред и нагоре. Те екстраполират, може би, добрите условия на работа, които имат и доброто заплащане, далеч напред във времето, за 10, 15, 20, 30 години. Аз като човек вече на възраст, мога да кажа, че за последните 35 години 3 пъти съм изпадал в много тежки финансови и икономически състояния и ако имах кредити, това щеше да ме убие. За мой късмет, понеже съм от по-старото поколение, аз съм свикнал първо да спестявам и когато спеста, тогава да си позволявам да купа едно или друго нещо. Аз кредити нямам, което ме прави свободен и независим. И това е и отговор какво се случи, загубвайки националната си валута. Защото тя не е само парите, тия хартийки в джобовете или цифрите в банковите сметки, които се виждат на компютъра. Зад нея има една платежна система. Междубанковите разплащания ставаха по национална система в България. С приемането на еврото тези разплащания вече ще се извършват и се извършват в Франкфурт от Европейската централна банка. Което означава, че по преценка на Европейската централна банка, ако реши, те могат да блокират разплащанията между банковите в България, с което икономическият живот в България ще бъде парализиран и всяко едно правителство ще бъде поставено на колене в рамките на часове или няколко дена. Това го видяхме как работи много добре през 2015 година с Гърция. Има един Янис Варофакис, който така е малко като икономическа рок-звезда, който го е обяснил много добре. На него му се случи, даже него го уволниха, заради това, че той се опитваше да защити интереса на Гърция. Това е, загубихме независимостта си. Ние отново сме заробена територия. Добре, ако си представим, например, че в момента в България дойде на власт правителство, което води, не да кажем антиевропейски политики, но... Какво значи антиевропейски политики? Такива, с които не са съгласни от Брюксел. Ама това, че някой не е съгласен в Брюксел, не е мой проблем. Ако говоря от моя гледна точка,
едно българско правителство трябва да води про-българска икономическа политика. Политика, която повишава благосъстоянието на българите. Въобще не ме интересува какво мислят в Брюксел. Въобще не ме интересува. Мен лично. Разбира се. Преди всичко трябва да стои българския национален интерес. Толкова. За съжаление в България много хора са забравили този основен принцип, който трябва да се ръководи. аз Мисълта ми е следната. Да. Ако, да кажем, от Брюксел не одобряват някакъв курс на българската политика или на българското правителство, могат ли да ни спрат парите, казано съвсем? Да, те го правят. Те го правят, нали? Преди колко? 6 години ли минаха? 20-та година? Как лети времето? Направиха она инсценировка COVID-19, с която се опитаха всички да ни затворят по къщите с фалшиви пропагандни схеми, как всички ще умрем. Направиха дори една такава, пак в Арена Армеец. Те много обичат да използват за всеки пропагандни трикове. Последния път беше сега за изборите. Но бяха наслагали някакви легла, малко като в, едва ли не като в морга. Плашиха ни по всякакъв начин. Видя се това, което твърдяхме като Възраждане. Аз даже преди 20-та година не бях ангажиран толкова с партия Възраждане, но на 20 март 20-та година има един подкаст с вестник Банкер, където казах, никой не може да промени датата, че това с COVID е инсценировка. Видя се, че е наистина така. Но отвляках се. Това, което исках да кажа е, че тогава Европейския съюз и Европейската комисия, след като мина дънданията, прие един такъв план за възстановяване и устойчивост, който беше да се компенсират щетите от COVID коронабесието. Тогава казаха, ние това го правим, за да помогнем на възстановяването на държавите от всичките щети, които тази уж пандемия нанесе. Изведнъж сега Европейската комисия използва парите по този план да изнудва държавите да направят едно или друго. България е точно такъв пример. Те ни говорят, че ние трябва да вземем мерки против корупцията, защото, видите ли, тя е проблем. Когато обаче почна разследване срещу председателката на Европейската комисия именно за корупция, това беше потулено. Тоест има един аршин за господарите от Брюксел, има съвсем друг аршин за аргатите тук в периферията и в частност в България. И да, те ще използват това постоянно. Докато не им се опрем, за жалост, с влизането в еврозоната, ние се лишихме от възможността да водим независима, относително независима пробългарска политика. Не случайно Орбан се опъваше, не случайно и новия премиер на Унгария Мадяр и той се опъва. Защо? Защото унгарците си запазиха валутата, запазиха си платежната система и са относително независими. Докато ние сме вече напълно зависими от желанията и от хрумванията на Европейската комисия. А има ли път назад? Път назад лесен няма. Това, което аз предполагам или прогнозирам, че ще се случи, не знам кога, но то неминуемо ще се случи. В следващите няколко години ще станем свидетели на все по-сериозни напрежения в рамките на Европейския съюз, които ще доведат до разпад на тази, бих я нарекал, порочна организация. Имате пред Европейския съюз или еврозоната? Или те са едно?
Европейския съюз започна като едно картелно споразумение. Хората не помнят, на което последните 10-15 години изведнъж му присвоиха политически функции, знаме, химн и, разбира се, валута. А ако човек прочете историята на въвеждането на еврото, той ще види, че то беше недоносен проект. Един проект, срещу който мнозина предупреждаваха, че няма да стане и е обречен на провал, но в същия момент пък определени политици европейски използваха проекта за европейска валута с надеждата, че през еврото ще успеят да принудят страните да се интегрират в една обща европейска държава, което аз не виждам как може да стане. И понеже имаше проект за европейска конституция, който пропадна, защото имаше референдуми във Франция, те казаха не, други страни също се противопоставиха и те се опитаха през задния двор, през задната врата да принудят страните да се интегрират и да се откажат от суверенитета си. Не напразно преди миналата седмица беше Сталинка Георгиева, Кристалина официално, шефа на Международния валутен фонд, каза: Европейския съюз е изправен пред сериозни финансови проблеми и това, което трябва да направи, според Международния валутен фонд, не трябва да забравяме, че той е един инструмент на глобалния финансов империализъм, да теглим общ дълг. Тоест, заедно всички теглим дълг, но разпределението на парите от дълга, от новите кредити, няма да се разпределя равномерно, а както обикновено се случва, големите ще вземат лъвския пай, а на наши ни оставят трохи, но виж, когато дойде време за плащане, там ще говоря за че трябва да сме заедно, че трябва да си помагаме. Ще говоря за солидарност. Когато ядат те повече, когато трябва да плащаме, ние наравно, ако не и повече. Това е ситуацията. Това не може да продължава много дълго. На всичкото отгоре, това, което виждам аз поне, е, че предстои вероятно тази или може би следващата година, но конфликта и войната на НАТО срещу Русия, който се води на територията на Украйна с кръвта на украинците, които бяха достатъчно наивни да повярват на сладките приказки, този конфликт ще приключи. Приключвайки, победената страна, а това е Европа, ще трябва да плаща репарации. Мислите ли, че може да се стигне до такъв сценарий? Какво значи? Неминуемо ще се стигне до такъв сценарий. Ето, ние всъщност войната в Персийския залив, тази много необмислена и война, която Израел и САЩ започнаха срещу Иран, ускорява процеса, в който Американската империя се срутва, но това, което като страничен ефект ще се получи, е срутването и на Европейския съюз. Хората не си дават сметка, защото все още има гориво по бензиностанциите. Инфлацията, макар и висока, някак си се понася. Макар че съм сигурен, че най-бедните българи не мислят така. Това, което предстои, е една перфектна буря, пред която ще се изправи Европейския съюз. А именно,
липса на газ, защото северните газопроводи бяха взривени. Европа купува втечнен газ от Русия, но на цена, която е 3-4 пъти по-висока от тази, която плащаше, когато имаше тръбопроводен газ. Няма торове, химическата промишленост в Европа вече е пред колапс, металургията в Европа е пред колапс, машиностроенето в Германия в частност стагнира жестоко и Германия се деиндустриализира. И е въпрос, вчера излезе някаква оценка на Ексон и на Шеврон, че запасите от нефтопродукти, с които се обираше луфта на дефицита, който възникна заради войната в Персийския залив, тези резерви приключват. Което означава, че в следващите месеци изведнъж ще се сблъскаме и най-вече ние в Европа с много тежък дефицит на енергоресурси. Когато това се случи, това означава много висока инфлация, а зимата означава дефицит на отопление и дефицит на храни, защото сега този сезон селско-стопанския, това лято, всъщност селското стопанство не е дополучило достатъчно торове, за да задържи реколтата на предишни нива. На всичкото отгоре торовете, ако не се лъжа, са между 40 и 60% по-скъпи от миналата година, което директно ще се отрази върху цената на селско-стопанската продукция. Тъй, че ние сме изправени пред икономическа криза, да не кажа катастрофа. Добре, аз слушам вас, слушам други анализатори, включително и международни. Всички предупреждават, че Европа е изправена пред много сериозна криза, да, особено по отношение на ресурсите. Добре, ами задавам си въпроса, няма ли кой в Европа да види това нещо, за да се предотврати кризата? Така, те го виждат, аз съм сигурен, че те го виждат, но те са изправени пред ситуация, в която ако те признаят това, което ние говорим, те трябва да си отидат от властта. А на тях ужасно не им се иска. И това е причината те да упорстват в това да се правят, че не виждат. Не само това, ами те не случайно тикат нещата към разширяване, ескалация на войната с Русия, така че войната да прикрие и да замаскира техните грешки. Защото всеки един от тези европейски в кавички лидери, те са клоуни, ако загуби властта, тя ги очакват съдебни процеси и загуба на свобода. Те това ще се борят с цената на всичко, само и само да не го допуснат. А това, че в този един процес ще ли да измрат, и ние вече го виждаме с примера с Украйна, това, че примерно Украйна вече има около почти 2 милиона жертви на бойното поле, тях това въобще не ги интересува. Много е отчаиващо, че... С радост ще ни пожертват и нас, ще ни използват за пушечно месо, българи, румънци, словаци, унгарци, поляци, разбира се, които отново пак се правят на много хитри, както преди 100 години. Не знам каква съдба ще ги постигне. Такива мити работи. Добре, а българите, какво можем да направим при тази ситуация? Само ви разказвам един случай, който е буквално ми се случи преди няколко дни. Разговарях с един човек на същите теми, на които и с вас в момента, когато в крайна сметка стигнахме до едно и също заключение, че България е в криза, че Европа е в криза и прочее, че Европа се развива към федерация. Тогава знаете ли той с какви думи завърши? Не. Каза ми, ами България винаги се е развивала по-добре, когато е част от нещо по-голямо. Какво лошо има Европа да се федерализира?
На практика в България има немалко хора, които разсъждават и по този начин. Кога България е била по-добре, когато е била част от нещо? България действително беше по-добре, когато беше член на Съвета за икономическа взаимопомощ. Защото тогава имаше координация на 5-годишните планове и тогава всяка една страна се специализираше. България имаше специализация в електроника, в машиностроене, в други области. И при едно подобно координиране, да, всички страни им се вдигаше икономическото равнище. Аз питам, за 30, понеже промените започнаха с ония скудоумен лозунг 45 години стигат. Какво стига? Развитие на България и на българската индустрия ли? Хайде да видим какво голямо се построи в България. Построи се, може би, някоя електроцентрала, напротив, затворихме, и изпочупихме една камара. Павец Чаира се щупи, двете марици, които са строени от българи, бяха подарени, харизани на две американски компании, които ни грабеха в продължение на 15 години. Не знам дали знаете, но тези компании, уж инвеститори, а те нито една стотинка не са инвестирали собствени пари. Те получиха кредит на базата на гаранция от българската държава, гласувана в българския парламент, че ще продават електроенергията на цена двойна на пазарната. Така и баба знае, има една българска приказка. Всеки може да е инвеститор, когато има официални държавни гаранции и с тия държавни гаранции отиваш, всяка една банка ще ти даде кредит при тази ситуация. Да, били модернизирали хубаво. Какво пречеше българската държава да го направи това? Нищо. На практика... С държавни гаранции, така, това е кражба. Така, питам, какво голямо се построи? Някъде голямо, напротив, примерно завода за тежко машиностроене в Радомир, който беше уникален за Европа, беше разпродаден на скрап. Това са стотици милиони долари инвестирани там, заминаха като старо желязо, чисто ново, прекрасно оборудване. Същото се случи с българската електроника, същото се случи с българското машиностроене, с българската химия. Всичко това, ето, аз се чуда колко години още трябва да гледаме разрухата и грабежа, за да се осъзнаем, че България, бидейки част от Европа, не бива да забравяме и най-важното. За 45 години България от 6 милиона става 9. Сега за 35 години от 9 ние се върнахме на 6 и под 6. Ако това не са показатели за разруха, аз не знам какво е. Но да, има хора, на които им харесва да живеят, и вярват на пропагандата, че така живеем по-добре. Да, по-лъскаво, но с цената на 70 милиарда евро дълг. Онази България преди 45 години, изкуствено правителството на Андрей Луканов обяви неплатежоспособност при дълг 5 милиарда и 200 милиона долара. Защото всички цитират 9 милиарда и там 409,2 милиарда долара дълг, но истината е, че това е брутният дълг. А нетния, когато извадим активите, парите, които 2 милиарда са били по сметки в банки навънка, които и дължими към нас пари от много страни, и една част от тия пари изчезнаха, потънаха в джобовете на някои хора, като сметнем златото в БНБ, и нетният дълг е бил 5 милиарда и 200. Напълно обслужваем при онази икономика, която имахме, и ако не бяхме си затворили пазарите, особено примерно пазара на Русия, изкуствено, за да се отвори той за западните компании, които веднага го завладяха, България можеше да има съвсем друга съдба. Но, уви, една група
висши партийни служители и офицери от службите решиха, че ще изпълнят политическата поръчка да убият България и българската икономика. Разбира се, в процеса те станаха едни заможни хора. Моето поколение е свикнало да чува, че в България всичко е лошо, ние го виждаме и с очите си. На практика целият ми съзнателен живот е минал докато слушаме именно това колко зле е България и колко е пропадна. Но въпросът ми е, ако се теглим чертата и утре на власт е някоя партия, която наистина защитава българския национален интерес, тогава каква е първата стъпка, която трябва да се направи, за да се промени този курс на разложение? Трябва да почне да се води политика в интерес на България. Трябва да се възстанови българската енергетика, защото без енергетика няма индустриална икономика. Но всичкото това са много решения, които не знам кой ще има смелостта да ги направи, а и другото, от тук нататък дали ще му позволят, защото вече няколко пъти го повторихме, България загуби суверенитета си. Ние не можем, решенията вече не се взимат в България. Народното събрание е една бутафорна на практика институция, която само ще гласува решенията спуснати от Брюксел. Ще трябват революционни промени, за да си върнем свободата и независимостта. Добре, според вас какво можем да направим ние младите? Ето, аз съм на 21 години. Българите можеха. Ето, преди месец имаше избори и те повярваха на сладки приказки и дадаха абсолютно мнозинство на една нова партия, която хората, които сега са на ключови позиции, аз съм много скептичен дали те преследват и защитават български интерес. Те първо предстои да видим. Но, както се казва, добрите решения идват с опита, а опита идва от лошите решения и от грешките. Българите 35 години още не са научили, че трябва да мислят с главата си и да гласуват за партии и за хора, които на практика са доказали, че милеят и защитават български интерес. Докато се ловят на ефтина пропаганда, все така ще бъде, все по-зле ще става. Ние какво можем да направим, за да изберем правилната партия? Да мислите. Защото да четете и да мислите. Като слушаш предизборните програми на другите партии, всичко звучи чудесно на хартия. Но като дойде момент... Добре, ето, за последните 5 години, колко? Това 6 избора ли са вече? Мисля, 6 избора. Да. Видя се, че сладките приказки преди избори са едно, поведението, когато влезат в парламента, е съвсем друго. Не е толкова сложно да отсееш кой те гледа в очите и те лъже. И ето на последните избори 3 такива партии, които приказваха сладки приказки, но излъгаха избирателите си, отпаднаха. Говорим за Итана, говорим за Меж, говорим за Величие. И всичките тези сладкодумци, празнодумци, вече не са в парламента. За жалост, партията, която доказано защитаваше интереса, доказано не продаде избирателите си Възраждане, загуби много сериозно представителство в текущия парламент. Защо? Защото хората се хванаха на поредната пропагандна игра, която им устроиха, защото политинженерите, тези, които се занимават с манипулация на тълпата, особено по време на избори, не може да им отречем, че са много добри. Но означава така също, че и ние във Възраждане сигурно имаме неща, които трябва да се вгледаме в себе си и да
отчетем грешките, които сме направили, защото никога вината не е само там навън. Аз поне за себе си знам, че като имат проблем, първо гледам къде съм сбъркал аз. Тия избори според вас показаха ли ни, че по-скоро трябва да се надяваме на спасение отвън, отколкото спасение... Ами ако сме некадърни да се спасим сами, да, ще чакаме някой да ни спасява, но имаше един такъв, не знам дали е виц, когато един ученик пита мъдрия учител някъде на изток, попитал: учителю, дълго ли ще чакаме промената? И той отговорил: ако чакате, дълго ще бъде. Тъй, че Да, много точно. има и една много хубава българска поговорка за неволята. Трябва да се поприсетим и да вземем нещата в собствените си ръце. Ако чакаме някой да ни го прави, месии се появяват, виждаме вече кой. Царя щеше да ни оправя за 800 дни, после дойде Борисов и той ни оправи много сериозно. Сега поредния подобен проект, той мисля, че няма толкова дълго да издържи, колкото издържа примерно Борисов, защото икономически страната е в тежка ситуация, икономически Европа е в много тежка ситуация, тъй че предстои в следващите месеци да станем свидетели на много неприятни икономически процеси. Това е моето мнение. Споменахме България, споменахме Европейския съюз, но нищо не сме казали още за БРИКС. Един съюз, ако можем да го наречем, или организация, която все още не е придобила съвсем ясно форма и е трудно да се коментира. Според вас, можем ли да очакваме в бъдеще този съюз да се заформи като определящ фактор на световната сцена, или по-скоро там имаме празни приказки? Не е празни приказки. БРИКС е едно движение, би го нарекал антиколониално, на страни, на които не искат повече да бъдат колонии на така наречения развит, цивилизован непременно Запад. Макар че аз не виждам нищо цивилизовано в поведението на същия този Запад спрямо същите тия колонии, защото какво трябва да се сетим, кой измисли концентрационните лагери? Ами това е цивилизована Британия. Същата цивилизована Британия, която по някакви сметки е причинила смъртта на над 100 милиона индийци. Същата цивилизована Британия, която водеше опиумни войни срещу Китай, или пък Франция, или пък Белгия, където ако вземем уж най-просветения монарх Леополд II, има едно бразилско Конго, където такива зверщини са извършвани, че може би това, което нацистска Германия извърши, едва ли не е било хуманно на фона на изтъпленията на хората на този Леополд. БРИКС е една платформа на страни, които се опитват икономически да се еманципират от цивилизования Запад. Те никога няма да бъдат някаква структура, която изпълнява някакви функции. На всичкото отгоре ние виждаме как света пред очите ни се разпада на няколко финансови, валутни и технологични зони. Двете вече са ясни. Едната е САЩ, другата е Китай. В момента се решава съдбата на третата. Да видим ще има и кои ще влезат в нея. Европа обаче не е между тях. Европа вече не е международен фактор. Европа е плячка и в момента всеки, който може, най-вече Америка, къса и взима от нея.
Много е отчаиващо да се стигне до заключението, че Европа е плячка. Защо? Се има предвид, че този континент е доминирал на света в продължение на Да, векове. той е плячкосвал целия свят в продължение на няколко века. Сега идва неговия ред той да бъде плячкосен. Така работи света, така работи историята. Не можеш постоянно да доминираш. В един момент от хищник ставаш плячка. И това ще се случи с Европа. За жалост и ние ще трябва да минем през тежки моменти. Въпреки, че ние нямаме морален ангажимент към народите, които са били ограбвани или... Хубаво, ама ние също ставаме В жертва. крайна сметка, така е в клуба на богатите. Не, къв клуб на богатите. Това е поредната схема, по която България се граби, защото парите, или поне капитализма, мимикрира и се трансформира от индустриален капитал в финансов, и една група хора през последните около 100 години установиха, че заробването през финансовата сфера е много по-сериозно и по-ефективно, отколкото заробване и окупиране с войски. Но и на това му идва края. Като споменахте това, какво мислите за влиянието на долара в световен план? Можем ли да кажем, че то отслабва? Или по-скоро това са нелепи твърдения? Не. Първо, исторически Америка през 20 век 2 пъти обявява несъстоятелност. Всъщност, извинете, че прекъснат, само ако може да уточним какво точно означава една валута да бъде световна резервна. Как се е стигнало до там, че долара има толкова голямо влияние в момента? И на практика 80% от търговията се извършва в долари. Тя е деноминирана в долари, дали вече се извършва в долари е друг въпрос. Доларът стана световна резервна валута благодарение на споразумението от Бретън Вудс през 1944 година, когато в САЩ се събират, колко, не мога да кажа, 30 и няколко държави. Съветския съюз също е имал делегация, на която се решават няколко неща важни. Първо, привързва се долара към златото в твърдо съотношение една тройна унция злато $35. Всички останали валути се привързват към долара. Създават се две структури. Световна банка, която и пълното име е Международна банка за търговия и развитие. Създава се Международния валутен фонд, който пък има за цел да обира луфтовете в този механизъм, защото всеки знае, че понякога харчовете му идват повече, има нужда от краткосрочни кредити. Международният валутен фонд това прави. Обира луфтовете, когато някоя страна има ликвидни проблеми. Създаде си и една трета структура, наречена тогава ГАТ, Генералното споразумение по митата и търговията. Сега това прерасна в последствие в Световна търговска организация. Всичките тия структури вече пукат по шевовете, а долара още 1971 година на практика престана, беше отвързан от златото заради огромните харчове на САЩ във връзка с войната в Индокитай. Те бяха Виетнам, Камбоджа и така нататък, но тогава, за да спасат ролята на долара, Кисинджър отива в Персийския залив, най-вече с саудиците и с другите араби, и казва: момчета, имате два варианта. Единият е: почвате да продавате петрола единствено и само за долари, спечелените долари ги рециклирате в държавни съкровищни облигации на САЩ. Ние тук разполагаме военни бази и ще ви пазим
ще ви държим на власт, докато вие изпълнявате тези условия. Ако не, ние ще дойдем, ще вземем петрола, а вие ще трябва да се върнете в пустинята. Съответните кралски фамилии, племенни тогава, взимат разумното решение да се възползват от това предложение и вместо да се возят на камили в пустинята, да се возят на позлатени Ролс-Ройси и с съответните си там държавици. Не случайно петролната криза от 71 година, мисля, цената на петрола скочи 4 пъти. Има един, не мога да се сета точно, но питат американският държавен секретар тогава защо се е случило така и защо петрола е поскъпнал 4 пъти. Та отговор е бил, не знам, питай Кисинджер. А цялата работа е, че тия долари, които се печатат някъде, трябва да бъдат побрани, а и трябва да има достатъчно долари на международния пазар, дигат цената на петрола 4 пъти, американците почват да печатат долари сериозно, с което си решават проблема кой да купува, защото всички имат вече нужда от долари, за да си купуват петрол, и така се роди петродолар. Петродолар обаче вече е мъртъв, защото търговията, ето Саудитска Арабия продава вече може би половината от петрола си в китайски юани, има сделки и в евро. Чух, че Иран сега събира таксите за преминаване на танкерите през Ормузския пролив в юани, а и в биткоини и така нататък. Стария мир, в който живяхме, глобалния свят, се разпада пред очите ни. Въпрос вече на месеци и няколко години е да станем свидетели на край на онзи масов международен туризъм и масово летене насам натам. Да, всъщност, ако направим една справка, откакто започна войната в Иран, вече не съм чувал да има толкова много екскурзии към Дубай и изобщо в този регион. Дубай като финансов център и като такова хубаво място за живеене приключи. Разбира се, ще продължи да има нещо там, но това, което беше като оазис финансов и място за живот, сигурно място за живот, свърши. Големите, най-богатите клиенти се изнесаха за парите си и няма да се върнат там никога вече. Защото травмата и стреса, който са преживяли, да трябва с десетки часове да пътуват през пустинята, за да успеят да избягат, защото можеш да имаш частен самолет на летището в Дубай, но то като е затворено, ти не можеш да излетиш, и опасността някой да го свали е твърде голяма. Тъй, че богатите не обичат подобни рискове. Дубай приключи. Всъщност, сега докато да слушам, се питам, има ли някаква закономерност в това, че в момента блокадата на Ормузския проход доста покачи цената на петрола и сериозното печатане на долари от страна на Америка? На Америка съвсем целенасочено затвори Ормузския пролив, защото по този начин тя ликвидира Персийския залив поне временно, като източник на енергоресурси за главния им опонент, който е Китай. Защото Китай сега му се налага да плаща много скъпо за петрола си и да търси варианти, защото с това те спъват китайската икономика и създават много сериозни проблеми. По същия начин това е валидно и за Европа. Когато Европа трябва да плаща, помна, защото енергийната криза в Европа започна лятото на 21 година, далеч преди войната в Украйна. Септември месец, ако някой се замисли, ще види, че септември месец цената на газта беше стигнала $1500 за 1000 кубика, а към нова година вече беше 2 и нещо май.
След като започна войната в Украйна, съвсем. Но тогава Европа имаше, както се казва, подкожни тлъстини, имаше резерви. Сега вече Европа ги няма. В момента газохранилищата в Европа са доста празни и май и юни са месеците, в които те биваха запълвани за следващата зима. Следващата зима те няма да бъдат пълни, което означава, че ще имаме дефицит на газ, респективно дефицит на топлина в домовете си и в индустрията. Тази зима, която се задава, ще бъдем изправени пред сериозни трудности. САЩ с закриването на Ормузския пролив успяха да нанесат удар срещу Китай и срещу Европа. Добре, проблема може ли да бъде решен според вас, ако санкциите срещу Русия, да кажем, са дигнат в раната? Да, говорим за България. За България и за Европа. България, Европа, и България ще имат големи проблеми, за да възстановят добрите си отношения с Русия. Ние бихме могли да свалим санкциите, с което ще облегчим сериозно икономиката си, а предполагам, че има и други сериозни изгоди от подобно нещо. Но и ние ще трябва да изпълним определени условия, които Русия ще очаква от нас. Трябва да променим отношението си, ще трябва да възстановим паметника на Съветската армия, защото това е един много важен символ за тях. Същото се отнася за Европа. Европа обаче има и друг проблем. Ние не сме извършвали такива дивотии. Европа трябва да върне едни 200 милиарда евро суверенните резерви на руската държава. И то с лихвите. Европа ще и се наложи да върне тези активи, като примерно нефтохимическия комбинат в Швед, който беше собственост на Лукойл, ще трябва да го върне. Ще трябва да плати неустойки на Лукойл за тия години. Тоест Европа ще трябва да плаща репарации. Как ще го направи, дали ще го направи, не знам, но ако не го направи, Европа се връща, трудно ми е да кажа, но да кажем, може би ще се върне като стандарт на живот в началото на 20, а може би и към края на 19 век. Това е нашето светло бъдеще в Европа. Ние се превръщаме в една деиндустриализирана и бедна периферия на евроазиатския континент. Ако някой не е наясно, това е бъдещето. Защото има един показател, който се нарича полюс на икономическа гравитация. И може да се погледне исторически как се е движил. 14-15 век е бил някъде в Казахстан, после се мести, 17-18 век е в Европа, 19-20 век стига до Америка, сега се връща обратно и е пак някъде там. Тоест, бъдещето развитие, перспективните части на света са на изток, не на запад. Да, дори чисто демографски. Демографски чисто демографски. Да не говорим с пускането на толкова чужди работници, а те не са и работници, емигранти в Западна Европа. Това обрича Европа на диващина и ние го видяхме преди 2 или 3 дена в Париж, когато тези тълпи разбиха и подпалиха Париж. Нали, даже гледах някакъв клип, където май от арабски произход беше, който се похвали, нацистите им трябваха 2 седмици да влезат в Париж, ние го завладяхме за 3 часа.
За жалост, българските власти с разрешение на вноса на чужди работници, поради отказ на българските чорбаджии да плащат на българите достойни заплати, и нас ни чака нещо подобно. Всъщност това е много важно. Тук е момента да кажем на зрителите, че все още ние не сме достигнали точката на предела. За последните 2 години в България са влезнали над 50 хиляди чуждестранни работници. Поне толкова... 80-100. Да, за миналата година бяха 30 и няколко, мисля. Но 2026, Някаква да кажем, статистика гледах за 80 хиляди, не мога да се сета как, не искам да коментирам. Мисълта ми е, че още не сме достигнали необратимост и ако ние на едни евентуални бъдещи избори като общество се надигнем, гласуваме правилно, проявяваме гражданска активност, всичко това все още може да се промени. В противен случай тръгваме по пътя на западноевропейските държави. Поне тук имаме пример, който може да видим. Да, ама държава се видя, че нямаме. Щом някой си може в нарушение на всеки закони да построи едва ли не цял град, за каква държава говорим? Това също. Много ви благодаря за този разговор. Моля. Надявам се в бъдеще пак да ни Разбира гостувате. се, с удоволствие. Ами, финални думи, ако искате към зрителите, какво бихте посъветвали и нас, младите? Ами, към вас, младите, препоръката ми е да дигнете очи от екраните на телефоните и да почнете да четете книги, хартияни. Сигурен съм, че за много от вас това ще бъде много трудно. На мене вече ми е трудно. Явно тези нови технологии ни правят повърхностни и плитко мислещи. Не искам да звучи обидно, но това е факта. Защо го казвам всичко това? Защото мисленето е процес, който се генерира покрай четене, покрай писане на ръка, ако щете. Ако не мислим, а се водим емоционално по някакви кратички клипове, а не осмисляме какво се случва около нас и какво ни чака, се боя, че бъдещето няма да е добро. Благодаря ви още един път. Четене му е майката. Съгласен съм.